балансиране, много вкусно. Hadi. Beside me. Gel bir alsın anneni. You say you love me, I say you crazy. We're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like 10. Yeah, don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away. Korona küçük. Bırak oradan da. Ya bak Instagram'da. Oyna bakın korkma. Yorgun annem da oyna. Neyi Annem var iyi. Ver yazayım onu. Ver yazsın lan onu. Neye çıkar? Ver çıkar abi. Cengiz. Sen düşsün lan. Evet. Tamam. Hadi. Hadi kalsın. Abi. Hadi bakalım. Ay ben DJ olacağım. Gelsin. Telefon gidecekten gel. DJ oldu. Memo'ya gelsin Memo'ya. Değil mi? Memo. Gel Memo. Bakalım çek onu bir Anadolu daha. Hadi bakalım bir tane. İstemiyor. Dur reklam gelsin. Yeter çok iyi. He çok reklam. Bana oldu. Да бях, тя да ми купи. Искам да заженя, коя да си взема. Анна Мария, Лена Маделена, Габи Габриела, Симона или Женя. Лама, полудях, всички вас. Не моля, има там, не много, ма е сам. Суматера, идвайте с мен, няма проблем. Всички с мен, остава Мерлин. Идвайте с мен, всички с мен, няма проблем, остава Мерлин.
цели, коя да си взема, голяма дилема. Първа и втора, трета, четвърта, накрая ще хвана някоя търка. Пета и шеста, седма и осма, може и хубава, може и грозна. От всичките взимам, от всичките давам, какво да направя, някъде си остава. Искам да заженя, коя да си взема, Анна Мария, Лена Маделена, Габи Габриела, Симона или Женя. Полудях по всички вас, не моля, има там, мене много ме е срам. Самакерас, идвайте с мен, няма проблем, всички с мен, оставам ерген. Идвайте с мен, всички с мен, няма проблем, оставам ерген. Искам да заженя, коя да си взема, Анна Мария, Лена Магдалена, Габи Габриела, Симона или Женя. Полудях по всички вас, не моля, има там, мене много ме е срам. Самакерас, идвайте с мен, няма проблем, всички с мен, оставам ерген. Идвайте с мен, всички с мен, няма проблем, оставам ерген. Представете си, че първият собственик на Рекс е бил блестящ астроном, докато един ден не бил отвлечен от извънземни. Че защо иначе някой би се отказал от най-якото куче на света? Как да се оженя? Ти не виждаш ли какво става тук? Първата руса, много са руса. Втората черна, уж ми е гаден. От третата бяна, тя пък ме гони. Четвъртата има големи вагони. Петата чувам, че диша балони. Шестата само парите ми гони. Седмата става, от всяка да става. Много не иска, мъжът ти ме дава. Yeah.
формати. За музика. Етел е тук, за да ти предложи това. И още много. Ne? Evet bayanlar ve baylar, grup popelerin en yeni oynaması bomba gibi geliyor. Bütün Bulgaristan'a, bütün Avrupa'da bulunan kardeşlerimize ve bütün TikTok alemine. Hızlı bir şey. Oradan şöyle. Kıvır Cengiz. Fotoğrafta canlar, like canlar. O kadar. Kaç oradan abi? Kaç çıkı yapıyorsun? Çıkın. Yapacağım, aksini anam tutacağım. Hepimi de farkını satacağım. Annemi bir yanında var, asla görür.
приятели, за варенците една кабадан баба, айде върна! Освежи обяда си с вкусните капи лимонади. Където и да си. Освежи обяда си с вкусните капи лимонади. Където и да си. Всеки ден е изпълнен със свежест. Капи. Пълен с живот. Открий новите тушки.
DJ che speciamo sto chiamando Sondere. Soprattutto Bakura Bani. Isa Sasha funziona. Arrivederci. Пробвай новите стикове. Ганчо Бемио. Тръпкайте навсякъде. Диня! Малина! Ягода! Зареди с освежаващи вкусове през лятото с ТЗП. Поздрав специално за моя брат Сапако Рабани, за неговата съпруга специално за Преслава и за най-яката машина Audi RS7, която е купена в кеш ОВ номера. Няма СВ, ОВ. Обичам си жената, обичам си жената, Преслава се нарича. И моя брат, Рабани, много я обича. И с хората тича, с Audi RS7, това е машината на Дерманци, на Дерманци. Запаси го този сладък, защото Пако Рабани те обича. Сам живот само с теб ще тича и Преслава много те обича. Пако Рабани, а новата придобивка за 2022 година, това е Audi RS7, новата машина на Пако Рабани. Малко темпо. Айде Росна, ти си. Айде Пако Рабани. Йо. Поздраве за Преслава, за неговата скъпоценна съпруга и за неговата машина RS7. Жената прави леш, айде
да се роди втори, не може да се отмена, не може никога, няма такъв шанс, защото Господ го обича, а преслава с него ти тича. И да кажем, Пако е кеш, момче, кеш, той е кеш, момче, yes. Плащам кеш. Дай нещо гадно и мръсно.